Влизаме в политическия трилър. Мислихме да говорим с вас, колега Филипов, за предстоящите избори в Македония, обаче това, което стана в Черна гора и в... Ама смейте се, но то наистина е така. В Черна гора и в Сърбия. Намират военен арсенал на ключово кръстовище Белград, където може как да се повтори историята Джинджиш. В Черна гора, не знам, давайте. Първа серия. Малка разлика. Зоран Джинджич беше убит на входа на Министерския съвет на Сърбия, на правителството на Сърбия, от снайперист, от неговите в един заговор, който беше организиран и изпълнен, тази екзекуция публична, ако мога така да кажа, на този демократичен премиер на Сърбия преди 13 години, от специалните части, които са под негов контрол. Какво стана в Черна гора и в Подгорица? Да върнем лента назад. Там имаше избори. На 16 октомври имаше избори и алтернативата беше дали отново Мило Джуканович, вечният политик, премиер, министър, в един мандат и президент на Черна гора, който от 25 години беше на кормилото на Черна гора, ще спечели отново седмата си поредна изборна победа. Между прочим, на Балканите само Никола Груевски му води с 9 изборни последователни победи. Джуканович, прозападният политик, обаче наш кучи син, който е и, освен това, е и доста корумпиран. Прозападен политик стана сега. Но корумпиран. Винаги корумпиран, е. Винаги е бил корумпиран, но както хубаво споменахте, куче син, но наш куче син. Да. Между прочим, той беше един от верните хора на Слободан Милошевич. Той му даде път в политическата кариера да направи. Той е един от най-младите комунисти в Съюза на комунистите. И той спечели отново изборите. Той спечели изборите, но не можа да получи мнозинство в парламент. От трябваха му 41 гласа, той спечели 36 неговата партия. Да, сега отгоре, трябва да направи коалиция. И какво стана? Точно в навечерието на изборите, в нощта на изборите на 16 октомври, черногорските специални части, полицията задържа около 20 човека, преди всичко сърби. Като ги обвиниха, че готват преврат срещу и покушение срещу Мило Джуканович. Как да кажа... Едва ли е повлияло това върху изборната победа на Мило Джуканович, този факт, но така или иначе се случи един трилър, както казахте вие, в самата изборна нощ. От тези 20 арестувани сърби, половината бяха пуснати, не бяха намерени доказателства срещу тях, но все пак бяха намерени, беше съставено обвинение срещу двама или трима, като единия, най-важният носител на обвинението е бившия заместник началник на сръбската жандармерия Дикич, който после става, го преместват на работа в управлението на криминалната полиция в Белград, и той наистина е имал намерение да влезе с свои привърженици, с оръжие в изборния щаб, и в момента, който Мило Джуканович провъзгласява своята изборна победа, да стрелят или да го арестуват и да се обърнат политиката на Черна гора. Изборът на 16-ти беше Черна гора тръгва към НАТО, уверено, както вече имат покана за членство, или побеждава, да кажем, руската опция, ако мога да кажа, сръбската опция, която да провежда руското влияние. Да. Така. В крайна сметка, победата на Джуканович даде ясен знак, че... Обаче, още по-интересното е, че с лека доза на ирония и на снисхождение Белград реагира на обвиненията, че сръбските тайни служби стоят за този опит за преврат. Обаче в Сърбия също бяха извършени редица арести, свързани с опита за покушение срещу Мило Джуканович. А защо са били експулсирани руснаци? Ами, айде да го кажем така. Когато искаш да направиш впечатление на своите към столиците, към които имаш ориентация и искаш да бъдеш правилно разбран и подкрепен, правиш някакъв ясен знак, като примерно изгонваш 5, 6, 10 руснаци, а в Черна гора руснаци колкото искате за гонене, както се казва. Не, аз имам предвид от сърбите защо изгониха руснаци. Защото се оказва, че може би имат връзка с цялата тази връзка. Но не дейте да мислите, че това е някакъв толкова дълбок политически акт,
че да постави под съмнение връзките на Белград с Сърбия. С Русия. Казахте преди в анонса, че започва учение на НАТО в Черна гора. Но утре пък започва славянско братство от 2 до 15 ноември. С Русия в Сърбия. С Русия и Белорусия за първи път участие. В Сърбия. Тоест, ако гледаме геополитически, всъщност победата на Джуканович, всичко този трилър по някакъв начин отрязва ли възможността на Русия да излезе на Адриатика? Защото Дерипаска и имотите на руснаците в Черна гора са ясни. Това е целта. Аз даже, ако не се лъжа, ние с вас говорихме във вашето, заедно с вас в това студио или може би в някое друго, че когато Черна гора получи покана за преди година, година и половина за членство в НАТО, това беше абсолютно геополитическо решение, геополитическо предложение. Черна гора в никакъв случай не е готова или не е по-готова от другите кандидати за членство в НАТО, но я поканих да се присъедини. Вече някои от страните членки на НАТО дори ратифицираха договора с Черна гора за членство в НАТО, т.е. тя си върви по този... Каква е поуката, колега Филипов? Тъй като... Поуката е, че на Балканите, за геополитическото влияние, или по-специално територията на бивша Югославия, в момента е един терен за един геополитически сблъсък, за който сме свидетели в Сирия, на който сме свидетели в Близкия изток, между Москва и между Вашингтон. Казано най-общо. И това, което стана в Черна гора, е знак за... Това, което стана в Черна гора, е, че Русия губи своите позиции там. В един момент беше почти сигурно, че това е една руска територия, тъй като руският бизнес беше навлезал и олигарсите, руските бяха навлезли. Аз споменах Олег Дерипаска. Да. Бяха навлезли там, вече започнаха да строят затворени курортни селища по прекрасното черногорско крайбрежие, в което да настаняват само за руснаци, но руснаци от малко по-горен клас от сравнени с тези, които идват в нашата българска Черноморие. Интересното е в Сърбия, което се случи. Това... Политическите убийства там не са някаква изненада. Както вече стана дума за Джинджич. Преди 13 години беше убит демонстративно в центъра на Белград. А сега какво става? Сега беше намерено количество оръжие, но в такава комбинация, което спокойно може да се направи предположението, че се готви някакъв атентат. Беше намерено на изключително удобно за такъв атентат място. Това е едно предградие на Белград, в което живее бащата на премиера Александър Вучич. И на мястото, където се излиза от по-широкия булевард и се влиза в една тясна уличка, по която има колата, място само за една, където забавят колата, там бяха намерени тези оръжия. Оръжията са югославско производство. Били са... С тях се е стреляло по време на войните при разпада на Югославия началото на 90-те години. Какъв знак е всичко това? Извинявайте, защото имаме една минута. Знака, предупреждението, което отдавна публично чакаше Александър Вучич, внимавай, ти си на прицел, на мушката, внимавай какво ще правиш с Сърбия. А той искаше подкрепа през април на извънредните парламентарни избори достатъчно голяма, за да обърне курса на Сърбия към европейската интеграция. Но външният министър няма значение името. Добре. Днеска е казал много искаме, той е лидер на социалистическата партия, тази, която Милошевич му остави в наследство. Каза, много искаме, когато работиме за европейската интеграция, да не стигнем до там, да бъдем в ситуация да избираме между Москва и Брюксел. Да. Защото ако се създаде такава ситуация, ние... Толкова сърцето ни в кръв. Ще изберем, разбира се, Москва. Така ли е казано? Да. Виж ти. Ивица Дачич. Външният министър на Република Сърбия. Значи винаги ще изберем Москва. Интересно. А другото послание е било с оръжие. Много благодаря. Костадин Филипов. Изключително интересен анализ и информация.